Ето ни кръг. И тука само гледам яхти. Друго нищо не гледам. Само да покажа тук моите морнари как монтира там яхтата, аз излезнах да видиш се решава. Ай, ако може нещо от Гот Фернудов, молим. Нещо много войско. Нека зајам почне. Виват урби свеа. Виват секули секулору. Više nema munja, nema gromova. Ostali smo i bez struje jedno vrijeme, ali Sveti Lovro je odradio svoje i krčki sajam je počeo. Dobrodošli na... Те така се ден почнува с кафенце, с сите сорти. Добро јутро, Джезе! Good morning! Мале, колко беше страшно! Не го виждам сгоре. Сега ги я размахах, никога, нека ги оправяш, верно бе. Има си ред, значи? Има си ред тук. Де ти ги вади пред колите там, ще са? И мен... Та иди в нетра, че Ангелка спие, го снимай. Ти снимам и на кликот. И... Останалото там. Речи му на проблем, мистер Кико. Ай, пей, чукнете се. Епа, ай, тато, седни да се чукнете. Да, седни се, да се чукнете. Да, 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 една такава обувка. Братче па сестричка. Братче па сестричка, добре. И брат, и братчери да си има скоро, айде. Е, така. Здравие. Благодаря, здравие. Здравие. Нека само полека. Айде, на здравие. Ние ке дойдеме до теб. На здравие, на здравие. Айде. Не има лубини. Е, делфини. Абе, де кой де са? Знаем. Не? Абе, гад.
Толкова ще има, да развикавам. Е, става бър. Първата слика не мисли да е много болот, само перката да сгори ви. Да ги викам дали некоя кака да иде. Няма толкова. Hello! Помощ! Вика, Британската империя е голема, вика, и он е регистриран на Кайманските острови. И я и Марето тук се чудиме, дека бе тия Кайманските острови, отики няма тамо некъде на хитработивище. И така. И така ти вика. Опа! Айде! Найс! А? Ето ме тук в Опатия, на един ден-два да се прошетаме и си бегаме още малко в салата за Лондон. Може ли един поден да не стигаш? Масажичка, ова, она. Десър. Това не е целшената. Čita se je tako radeš verveđa, glumac, kultura, umjetnost. I kikomaneski gluma, kultura, umjetnost. Gdje kad smo sad? Sad smo na Kantridi. Javljamo se iz rijeke na Kantridi. Igraju rijeka Vardar. 0-1 za Vardar. Na kamera? Na kamera. Ajde, čao, čao.